Здравейте, приятели! Продължаваме с първа група по изучаване на Кабала. Днеска ще продължим с Diane Fortune от книгата Мистична Кабала от страница 112. Като ще се занимаем отново с тая сефира, защото тя макар и недостижима за повечето хора, но оттам се излъчва цялата енергетика на дървото на живота и тя е стимула в нашия живот. Затова е добре да знаем повече за нея. Извинявайте, обаче нещо не мога превключа. Я ги извикай миличко. Чакай, беше студент. Ctrl, Alt и Shift. Готово, правих се, правих. Така, първо да си припомним какво представлява сефирата Хохма. Тя е всъщност, знаем, в началото на активната мъжка колона. И тя е архетип на творческото начало, на мъдростта. Тя е бащата на сътворението и тук съм ви записала една мисъл от Халиви за Хохма, която според мен е много точно описание на енергията на Хохма, както в макрокосмоса, така и в микрокосмоса. Халиви разглежда Хохма в божествения ум и в човешкия ум като духовен интелект. Според него хората изпитват Хохма като проблясък на гениалност, вдъхновение или откровение. От нейното могъщество идват най-задълбочените идеи и наблюдения. Отличителният и знак е оригиналност. Нещо, което не сме чували, а идва през нас. То се случва рядко в живота, но когато се случи, това е голямо щастие. Така, започваме с Diane Fortune. Казват, че степента на инициацията, т.е. на посвещението, съответстваща на Хохма, е тази на мага. А магическите оръжия, отредени за тази степен, са фалосът. Тук съм ви дала от разкопки намерен фалос в храм. И вътрешната мантия на славата. Това ни учи, че тези символи притежават микрокосмично и психологично значение, както и макрокосмично или мистично такова. Вътрешната мантия на славата трябва да означава вътрешната светлина, която осветява всеки човек, който идва на света. Духовното зрение, чрез което мистиците различават духовните неща, субективната форма на хвърлящия светлина разум, за който се говори в етеретичния текст. Тоест, какво трябва да... Ние това го говорихме и по Гарет Найт. Трябва да знаем, че на много места в света има такива запазени реликви на лингами и фалоси. Всъщност, това е представител на висшата мъжка енергия, която се излъчва от сефирата Хохма. Като тук нямаме предвид това, което ние
разбираме по-човешки. Тук става въпрос за макрокосмически явления. Фалусът или лингама е представен като едно от магичните оръжия за оперирането на посветение на степента на хохма. Това ни сочи, че знанието за духовното значение на секса и космичното значение на противоположностите се отнася до тази степен на излъчване в хохма. Като тук разбира се и, са и жезъла, и светкавицата, това са все такива символи, които характеризират енергията на сефирата хохма. Всеки, който може да види под повърхността на мистичните и магичните явления, няма да пропусне да осъзнае факта, че в разбирането на огромната и мистериозна потенция, която е в едно от нейните проявления, ние наричаме секс, но това е най-нишото ниво, се крие ключа за нещо твърде, твърде голямо. Не случайно е, че сексуалната образност е обхванала виденията на пророците, както от песен на песните в Библията, така до вътрешния замък на Розенкръцерите. За съжаление, нашето подсъзнание обикновено възприема нещата в най-ниската им вибрационна същност. От това не бива да се заключава, казва Дайан Форчен, че защитавам ритуалните оргии като път за инициация. Само искам тук да припомня, че това, което говори Дайан Форчен, това е в периода от 29-та до 46-та година. Да не забравяме, че в това време жената все още на много места не имала право дори и да гласува. Все още, независимо, че сме влезли в 20 век, жената е имала много малко права. Тя те първа е извивала своето място в живота. И да не забравяме, че всъщност за секса по него време е било неприлично и табу да се говори. Така че това е много напредничава нейна мисъл. Затова тя се опитва по различни начини да докаже, че не бива да имаме такъв поглед върху секса. Така, ще продължа с нея. Значи тя иска да каже, че не защитава тези оргии, които е правил Кроули, като е мислил, че по този начин задейства могъщата мъжка енергия от хохма. Тя е против това. Но също така, казва тя, ясно мога да заявя, че без правилно разбиране на езотеричния аспект на секса, пътят се превръща в задънена улица. Фройд казва истината на това поколение, когато твърдеше, че секса е ключът към психопатологията. Според мен, той грешеше, когато го превърна в единствения ключ към душата на човека. Както не може да съществува здраво подсъзнание без хармония в сексуалния живот, така не може да съществува и позитивна или динамична работа върху нивото на свръхсъзнанието, докато не бъдат познати и изследвани законите на противоположността. За много мистици, които търсят спасение от материята в духа, това може да се стори доста силно твърдение, но опитът ще докаже, че то е вярно. Следователно, то трябва да бъде направено, въпреки че малцина може би може да ни благодарят за това. И не случайно в своите беседи учителя на много места споменава един анекдот
от френската действителност, когато двама братя са решили да вървят по духовния път. Единия избира и отива в пустинята, за да не му пречат на духовното развитие. Докато другия работи като обущар и същевременно се занимава с духовните практики. След 10 години двамата братя отново се срещат, точно по Коледа, когато е имало сняг. И брата, който е бил в пустинята, пита другия, който е станал обущар. Е, братко, докъде достигна със своите духовни възможности? И брат му казал, еми развивам се. А виж аз какво мога? Взел сняг, направил една топка и е задържал в ръката си, като казал, ето снега, не се топи. Ти можеш ли да го направиш това? И точно в този момент дошла една клиентка на брат му, задигнала си полата и показала, че се счупила тока, го помолила да изчука токченцето, защото има работа и бързо. Отива на парти. Да, отива на парти, както каза писта. Посъвременно. Брата взел чукчето, зачукал и токчето, а в това време този, който 10 години стоял в пустинята, за да достигне до високи духовни нива, като погледнали, в ръката му нямало вече топка сняг. Защо? Защото той не се е справил със сексуалната енергия. Това, че той се е изолирал от света и се е изолирал от секса, не означава, че се е повдигнал на високи нива. Защото не е отработил точно най-ниското ниво. Защото винаги, когато искаме да тръгнем по духовен път, трябва да имаме здрава основа в физическия свят. Каза ли, че това е от храма в Каджурахо? Ми кажи го ти. Значи гравюрите тук, които се виждат, са от храма в Каджурахо, където се разглежда този въпрос. И целият храм е изпълнен с такива структури, там се изучава Кама Сутра, Кама Сутра, Тантра, йога. Като това не е било храм за оргии, а всъщност храм, в който се е показвало на хората как това е начин за издигане на съзнанието и не бива да се омърсява с други чувства и енергии. Продължаваме с Дайан Форчен. Страхотното спускане на силата на Хохма, предизвикано с помощта на 4-буквеното божествено име Йод-Хе-Вал-Хе, идва от макрокосмическия йод и се насочва към микрокосмичния йод и след това се пречиства. Така, къде е микрокосмоса? Микрокосмоса се намира, психиката на човека се намира в Ицира и в Асия е физическото тяло. Ако подсъзнанието не е освободено от раздвоявание и потискание, и ако всички части от многостранната природа на човека не са координирани и синхронизирани, резултатите от това нахлуване надолу ще бъдат патологични симптоми и реакции. Това не означава, че е този, който призовава Зевс, непременно е поклонник на Прияп, но означава наистина, че нито един човек не може да причисти едно разединение. Прияп сме го споменавали в предишни лекции. За тези, които не знаят, той е бога на сексуалната енергия в Гърция. Когато каналът е свободен от задръствания, спускащата се сила може да направи завой около навира
и да се превърне в издигаща се сила, която може да бъде насочена към всяка сфера или обърната към всеки желан канал. Тук съм ви дала една малка схемичка на дървото на живота, защото това ще го учим по-нататък при Гарет Найт, когато учим пътищата, но и сега би трябвало да го кажем, че докато човек не освои енергиите на Малкут, няма как да се издига нагоре по дървото на живота. Затова тя казва, че докато ние не разберем надира, докато не минем през него, няма как да се издигаме нагоре. Но независимо дали ни харесва или не, казва Дайан Форчен, преди да се превърне в издигаща се сила, силата ще бъде спускаща си. И ако не сме стъпили здраво върху елементалната земя, ще бъдем като пръскащ се мях на вино. Така, продължаваме. Всеки практикуващ окултист знае, че Фройд е казал истината, макар и това да не е цялата истина. Но се страхува да го признае, за да не го обвинят в фаличен култ и практикуване на оргии. Тези неща имат своето място, въпреки че то не е в храма на Светия Дух, т.е. в Хохма, и да бъде отричано тяхното място е пълна глупост, за което викторианската епоха плати скъпо с богат урожай в областта на психопатологията. Всеки път, когато работим динамично върху някое от нивата, ние оперираме с дясната колона и в макрокосмоса, и в микрокосмоса. И изличаме нашата основна енергия от и от силата на Хохма. В тази връзка трябва да споменем факта, че микрокосмичното съответствие на Хохма е в лявата страна на лицето, до окото, лявото око. И трябва да помним, че макрокосмическото и микрокосмическото съответствие играят важна роля в практичните занимания. Тук е мястото да отбележа, че някои окултисти, някои кабалисти смятат, че Хохма трябва да бъде в дясно на човешкото тяло, но това е въпрос на избор. Ние обаче в нашата група сме приели това, което дава Дайан Форчен, че трябва да бъде в ляво. Макрокосмоса или великият човек е, разбира се, самата Вселена. Това е дървото на макрокосмоса. А микрокосмоса е отделният човек. Твърди се, че човека е единственото същество, което притежава четворна природа, точно съответстваща в своите нива на космоса. Тоест, имаме физическо тяло, имаме астрално тяло, имаме умствено тяло и божествено тяло. Тоест, човекът е разположен в цялата стълба на Яков. Докато на ангелите липсва долното ниво. Те нямат тяло в Асия. А на животните липсват горните нива. Тоест, само човека е облагодетелстван да се движи по цялата стълба на Яков. Всички останали същества са фиксирани в определени места от стълбата на Яков. Позоваванията на микрокосмоса не бива да се приемат, разбира се, буквално, като отнасящи се
до различни части на физическото тяло. От пратките всъщност се отнасят до аурата и до функционирането на магнетичните потоци в аурата и не бива да се забравя, като, както посочва с вами Вивекананда, че това, което е отясно при мъжа, е отляво при жената. В допълнение към това, трябва да се запомни, Христо много добре го е обяснил това в книгата си «Любов и еволюция», че това, което е положително в физическия план, е отрицателно в астралния план. То е положително в менталния план и е отрицателно в духовния план. Както е символизирано от увитите бяла и черна змия в кадуцея на Меркурий и Хермес. Ако този кадуцей бъде поставен върху дървото, когато дървото е размерено, за да изобрази четирите свята на кабалистите, се образува един глиф, който разкрива действието на закона на противоположността по отношение на нивата. И това е един много важен глиф, който дава много при медитация. От това научаваме, че, примерно, когато душата е в женска инкарнация, тя ще функционира отрицателно, т.е. в женския принцип, в Асия и в Брия. И ще функционира положително, т.е. мъжки принцип, в Ейцира и в Ацилут. С други думи, жената физически и ментално е отрицателна, а психически и духовно е положителна. А обратното е валидно за мъжа. При посветените обаче това до голяма степен се компенсира, тъй като всеки освоява техниките и на двата полюса, и на положителния, и отрицателния. Това са психически методи. Това е целта и на ученик. Божествената искра, която представлява ядрото на всяка жива душа, е, разбира се, бисексуална, съдържайки в себе си корените и на двата аспекта, както това е в сефирата Кетер, на която тя съответства. При по-високо развитите души, балансиращия аспект е развит поне в някаква степен. Не говорим тук за изключително женствената жена и чисто мъжкия тип мъж, защото те се оказват просто свръхсексуални, преценени от съвременна гледна точка и могат да открият своето подходящо място единствено в примитивните общества, в които плодовитостта е основното изискване, което обществото поставя пред своите жени, а ловуването и битките за постоянни занимания на мъжете. Това е най-ниското ниво на съзнание. Това обаче не означава, че физическите функции на половите при посветение са изопачени и извратени или че е променена конфигурацията на тялото. Езотеричната наука учи, че физическата форма и расовия вид, които душата приема при всяко свое прераждане, се предопределят от кармата или от съдбата. И че животът трябва да се реализира и живее в съответствие с нея. В ложата съществуват някои операции и служби, за които мъжкият носител е по-подходящ от женския. И когато трябва да се върши някаква практична работа, служителите в церемонията се избират по тип. Но, когато се осъществява редовно обучение на посветение или ученика, е обичайно да се даде възможност на всеки да заема различни длъжности
в ордена или школата, за да се научи да борави с различни видове сила и по този начин да добие равновесие. Бенджамин Кит в своята интересна книга «Науката за силата», ето тук съм ви дала корицата на книгата, сочи, че най-висшият тип човек се доближава до бебето. Наблюдаваме една ненормално голяма глава в сравнение с размерите на тялото, както при пеленачето, както и това, че отсъстват вторични полови белези. Откриваме проявата на същата тенденция в видоизменената форма на съвременния възрастен индивид. Висшият тип мъж не е космата горила, нито пък висшият тип жена се изразява в прекомерно развитите гърди. Тенденцията на еволюцията в цивилизацията е към сближаване между половете, доколкото става въпрос за вторичните полови белези. Колко от живеещите в града мъже могат да си пуснат една наистина патриархална брада? Първичната сексуална природа на пола обаче трябва да остане незасегната. В противен случай човечеството е осъдено на изчезване, а ние нямаме причина да считаме, че това ще стане. Значи първото движение е инволюционно. Да. От Божествения свят надолу. Да. И затова учителя е сменил упражненията преди паневритмията, най-напред назад инволюционно и после напред. Да. Важно е как ще завърши. И в инволюцията човек е трябвал да освои отделно женската енергия, отделно мъжката енергия. Сега обаче тръгваме по пътя на еволюцията и трябва да имаме единство в самите нас. Тоест мъжката и женската енергия, които танцуват в нашето тяло, трябва да са хармонични. И когато за първи път прочетох статиите, които излизаха от книгата на Христо «Любов и еволюция», ми направи впечатление колко мъдро той беше обобщил това, което учителя говори за усвояването на тези енергии. И как, за да бъде хармонично едно семейство, трябва всъщност вече мъже и жената да не търсят само на физически план енергетиката, защото тя бързо се урегулира, бързо се уеднаквява и те започват да се отблъскват. Но когато партньорите имат връзка на всички нива, и в чувствения, и в умствения, и в божествения свят, вече тази връзка наистина е пълноценна и наистина тогава мъжът играе в повечето случаи енергията на хохма, а жената играе енергията на бина. Но това не е задължително да бъде ежедневно. Те си сменят ролите, зависи през кой в момента преминава импулса на Бога. Така. Тези неща можем да разберем в светлината, която бива хвърлена върху тях, когато те са поставени върху дървото. Двете колони, положителната, положителната и отрицателната, положителната се намира под хохма, а отрицателната под бина, отговарят съответно на Ида и Пингала. Ида и Пингала от системата на йога. Тези два магнетични потока, течащи в аурата успоредно на гръбнака, се наричат съответно лунен и слънчев поток.
в мъжката инкарнация ние работим предимно с слънчевия поток, с оплодителя. Докато в женската инкарнация работим предимно с лунните сили. Ако искаме да работим с противоположния тип сили на тези, с които по рождение сме надарени, трябва да го направим като използваме нашия присъщ по рождение модел като основа за операциите и така да се каже, като предизвикаме топката да отскочи от ръба на билярдната маса. Явно има такъв израз в Англия. Мъж, който желае да използва лунните сили, прилага механизми, които му позволяват да отрази своите естествени слънчеви сили. А жена, която желае да работи с слънчевите сили, използва средство, с чиято помощ тя ги фокусира върху себе си и след това ги отразява. Върху физическия план, противоположните полове се съчетават помежду си и мъжа зачева детето в жената, възползвайки се от нейните лунни сили. Жената от друга страна, желаяки зачеването и неспособна да го постигне самостоятелно, примамва мъжа чрез неговите желания, докато той я дари със своята слънчева сила и тя забременее. И виждате в тази лекция на Диан Форчен, тя използва херметичната наука и всъщност използва принципа на рода, като рода е във всичко, седмия принцип от Хермес, рода е във всичко, всяко нещо притежава свой мъжки и женски принцип. Рода се проявява на всички нива. Родът в неговото херметично значение и полът в обичайната употреба на този термин не са едно и също нещо. Полът е проява на рода на определено ниво от великото физическо ниво, нивото на органичния живот. Но рода представлява нещо много по-обемно. Ролята... Излезе ново издание на Кибалиона. Да. Могат да се видят. Да, сега ще ви зачита тук какво казва Хермес. Ролята на мъжкия принцип като че ли се изразява в насочване на определена налична енергия към женския принцип и по този начин се поставя началото на съзидателния процес. Женският принцип обаче е този, който винаги върши активната съзидателна работа. И това е валидно за всички нива. И все пак, нито един от принципите няма оперативна енергия без помощта на другия принцип. В магическите дела мъж или жена, казва Диан Форчен, които желаят да работят с противоположния тип сила на тази на техния физически носител, да се направи, това е част от курса на всъщност на окултното обучение и на обучението на ученик, превключват нивото на съзнание върху нивото, където те се оказват в търсената от тях противоположност и работят върху нея. Жреца на Озирис понякога използва елементалните духове. Жреца на Озирис работи от Тиферет и използва елементалните духове, които са в Малкут, за да допълни своята противоположност. А жрицата на Изида, която е в Малкут, призовава ангелските въздействия, които са в Есот. Тоест, единия призовава по-нишите, а другия по-висшите енергии. И тук пак ще
Ще зачетеме от Кибалиона. Тук става въпрос за принципа на противоположностите. Това е всъщност четвъртия принцип на Хермес. Всичко е двойствено. Всяко нещо притежава два полюса. Всяко нещо има своя противоположност. Еднаквото и различното са едно и също. Противоположностите са еднакви по своята природа, но са различни по степен. Противоположностите се привличат. Всички истини са полуистини. Всички парадокси могат да се помирят. Това е записано като слова на Хермес. Херметичното учение твърди, че разликата между нещата, които привидно са диаметрално противоположни едно на друго, е просто въпрос на степен на вибрация. Духът и материята са двата полюса на едно и също нещо, като междинните нива не са нищо друго, освен различни степени на вибрации. Ученикът, казва, се говори в Кибалиона, запознат с процесите, чрез които различните школи на менталната наука предизвикват промени в менталните състояния, мисловните състояния, но онези, които следват техните учения, може би не успява лесно да разбере принципа, който е в основата на много от тези промени. Когато обаче принципът на противоположностите бъде разбран и се види, че менталните промени, мисловните промени, настъпват благодарение на промяната на противоположностите, едно плъзгане в рамките на една и съща скала, проблема става по-лесно разбираем. Промяната не се изразява в преобразуването на природата на дадено нещо от една в напълно различна и твърде съществена разлика. Ако да речем, вземем пример от физичното ниво. Възможно е топлината да се промени. Невъзможно е топлината да се промени в острота, шум, височина и така нататък. Но топлината може да се превърне в студ, просто чрез понижаване частотата на вибрациите. По същия начин, омразата и любовта могат да се променят една в друго. Същото важи и за страха и за смелостта. Но страха не може да се превърне в любов, нито смелостта може да се превърне в омраза. Менталните състояния принадлежат към безброя много класове, като всеки клас притежава своите противоположности, в чието рамки е възможно превръщането. Ученикът много лесно ще разбере, че в менталните състояния, както и при феномените от физическото ниво, двата полюса могат да се определят съответно като положителен и отрицателен. Положителният е с мъжка потенция, отрицателният е с женска потенция. Така, любовта е положителна спрямо омразата, смелостта спрямо страха, действието спрямо бездействието и така нататък. И трябва да се отбележи също така, че дори и за тези, които не са запознати с принципа на вибрацията, положителният полюс изглежда от по-висока степен в сравнение с отрицателния и лесно доминира над него. Тенденцията на природата е посока на доминиращата активност на положителния полюс. Познанието за съществуването на този велик херметичен принцип ще позволи на ученика по-добре да разбере собствените си ментални състояния, умствени състояния, както и тези на другите хора. Той ще установи, че тези състояния са въпрос на степен и разбирайки го, ще може да повишава
или понижава частотата на вибрациите по свое желание, за да промени менталните си полюси и по този начин да се превърне в господар на собствените си мисловни състояния, а не да бъде тяхна жертва или роб. С помощта на своето познание ще може да помогне на ближните си по интелигентен начин и чрез подходящи методи да промени полярността, когато същата е нежелана. Съветваме всички ученици да се запознаят с принципа на противоположностите, защото правилното му разбиране ще хвърли светлина върху много трудни проблеми. Така. Продължаваме с Даян Форчен. Тъй като проявлението се осъществява чрез двойките противоположности, принципа на противоположността е присъщ не само на макрокосмоса, но и на микрокосмоса. Разбирайки това и знаейки как да се възползваме от възможностите, които се предоставят чрез него, можем да развием нашите природни способности далеч над тяхното нормално ниво. Можем да използваме нашата среда като стартово блокче. Можем да потърсим мощните сили на хохма в книгите, в нашата народна традиция и в нашата религия, в нашите приятели и близки. От всички тях можем да получим стимул, който да ни оплоди и да ни зареди мисловно и емоционално с творческа енергия. И затова учителя в много беседи казва, че трябва да се вслушваме в думите на всеки, който срещаме, защото не знаеме Бог през кого ще даде импулс в нашия живот за решаване на някаква важна задача, поставена от съдбата пред нас. Продължавам с Даян Форчен. Правим така, че заобикалящата ни обстановка да играе ролята на хохма спрямо нашата бина. По същия начин можем да играем ролята на хохма по отношение на нейната бина. Върху финните нива противоположността не е твърдо фиксирана, а е относителна. Това, което е по-силно от нас, е положително по отношение на нас. А нас ни прави отрицателни спрямо него. Това, което е по-слабо, т.е. по-малко заредено с енергия от нас, във всяко едно отношение е отрицателно спрямо нас и спрямо него, ние играем положителна роля. Затова съм ви дала тук диаграмата на дървото на живота, защото както хохма е положителна спрямо бина, тя е отрицателна спрямо кетя. Бина е положителна спрямо хесед и е отрицателна спрямо хохма. Тоест всяка по-долна сефира е положителна спрямо тази, която е след нея, и е отрицателна спрямо тая, която е преди нея. И тези неща, когато ги знаеме, когато знаеме всяка една сефира, каква добродетел носи, какво послание има към нас, по този начин можем да задвижваме енергиите в себе си и също да си помагаме при изработването на определена добродетел. Примерно, безкористието знаеме, че се намира в сефирата. Тази добродетел се изработва в сефирата Неца, докато крутостта се изработва в сефирата Хот. Значи, Хот, ако искаме да изработваме кротост, безкористието всъщност трябва да бъде нашата цел. То ще ни дава импулса, за да проявяваме кротост. Така,
Да продължим с Деян Творча. Тази динамична, вечно променяща се финна противоположност е един от най-важните моменти в практическата работа. Ако я разберем и се възползваме от нея, можем да направим някои твърде забележителни неща и да поставим нашия живот и отношенията ни с нашата среда върху една непрекъснато променяща се основа. Трябва да се научим да разбираме кога можем да действаме като хохма и да зачеваме дела в света и кога е най-добре да действаме като бина, да направим така, че нашето обкръжение да ни обложда с идеи, така че да ставаме по-продуктивни. Никога не трябва да забравяме, че само облождането включва стерилността в няколко поколения и че трябва винаги и отново да бъдем оплодявани от средата, в която работим. Необходимо е да има едно взаимодействие на противоположностите между нас и това, което сме се заловили да вършим, и винаги трябва да сме нащрек, за да открием противоположните въздействия, без значение дали в традицията, книгите, колегите, които работят в нашата област, или дори в самото противопоставяне и антагонизма на враговете ни, защото в искрената омраза има точно толкова противоположна сила, колкото и в любовта. И ако знаем как да я използваме, за това Христос казва и учителя казва: обичайте враговете си, защото враговете ни, всъщност, ако ние не го приемаме като трагедия, а като стимул за развитие, по същия начин и с болестите. Всяка болест е наш учител. Ако ние я приемем като трагедия, ние ще затънем в блатото на безпомощността. Но ако я приемем като един стимул да променим себе си като начин на мислене, като начин на действие и я приемем като наш учител, тази болест всъщност ще донесе едно благо в развитието на нашата душа. И тук отново ще зачита от Кибалиона. Тенденцията на женския принцип винаги е по посока на приемане на впечатления, докато тенденцията на мъжкия принцип винаги е по посока на раздаване или изразяване. Женският принцип ръководи работата по пораждане на нови мисли, понятия, идеи, включително работата на въображението. А мъжкият принцип свърза себе си с работата на волята в различните й аспекти. И ние трябва винаги да усещаме всъщност как, по кой начин работим. Хора, които могат да отделят непрекъснато внимание и мисъл на даден предмет, използват активно и двата ментални принципа. Женският в работата на активното ментално създаване и мъжката воля в стимулиране и енергетизиране на творческия идеал на ума. Повечето хора наистина използват мъжкия принцип съвсем малко и се задоволяват да живеят в съответствие с мислите и идеите, внушени от другите, от ума на другите хора. Под този тип са предимно хората, които са все още в растителен тип съзнание. Но силните мъже и жени в света неизменно демонстрират мъжкия принцип на волята и тяхната сила зависи материално от този факт. Вместо да живеят на основата на впечатленията, оставени в ума и от другите хора, те владеят собствения си ум с помощта на своята воля,
придобивайки вида ментални образи, които желаят, и нещо повече, доминирайки по същия начин над умовете на другите. Погледнете по какъв начин силните хора успяват да внедрят своите мисли, зародиши в ума на широки кръгови хора, карайки последните да мислят в съответствие с желанията и волята на силните индивиди. Това е причината масите да се държат като овце, без никога да родят и една собствена идея, нито да използват собствените си способности за менталната активност. Проявленията на менталния род може да се види навсякъде около нас в ежедневието. Магнетичните индивиди са онези, които са в състояние да използват мъжкия принцип така, че да внушат своите идеи на другите хора. Въобще, тези, които искат да се занимават с окултна наука, трябва непременно да прочитат и да научат Кибалиона, херметичната философия. Да продължим сега с Даян Ворчен. Извинявайте, тук съм дала една мисъл на учителя от беседата Сънищата на Йосифа от 20 юли 1914 година, в което виждаме, че учителя точно ни говори херметично. Мъжът и жената представляват два принципа, две велики сили, разумни, които действат. Едната сила наричаме активна, другата – пасивна. Едната е действаща, другата е възприемчива. Това са два процеса в природата, които се сменят. Бог не всякога дава, а понякога взема. Той в едно отношение дава, в друго взема. От една страна океана изпраща своята влага на сушата, а от друга, чрез реките тази влага пак се връща в океана. В този смисъл, мъжа и жената са два принципа, които работят. Единият принцип творчески, наричан мъж, Бог, а вторият принцип, наричан жена или Господ, той е все едно. И затова, когато разглеждаме Отец е в Кетия, Бог е в Хохма, Господ е в Бина. Трябва да имаме, казва Даян Ворчен, стимул, ако трябва да създадем нещо, дори ако това е един полезен и добре изживян живот. Хохма е космическия стимул. Стимулаторите се отнасят към хохма в системата на дървото на живота. Успокоителите се отнасят към бина. Ще разберем още по-дълбоко този принцип на космическата противоположност, когато се занимаем с сефирата бина. Третата сефира, тъй като е много трудно да се разберат приложенията на хохма без да вземем предвид нейната противоположност в единство, с която тя функционира. В беседата, държана на днешния ден, на 27 ноември през 1927 година, неделната беседа, ще оздравея момчето ми, учителя казва: сега всички трябва да кажете като Христа: Отче, дойдох да изпълня Твоята воля, а не моята. Защо трябва да кажете така? Защото само Бог върши всичко в света. Когато хората говорят за светли и възвишени мисли, за доброто в света, те трябва да знаят, че Бог е единственият, който мисли, който прави добро, който същевременно потиква хората към мисъл, към правене на добро. Следователно, ако искате да имате добри резултати в живота си, оставете Бог да действа чрез вас. Оставете на страна въпросите какво е нещо е първичната причина, какво сте вие, какво представят мъжа и жената и така нататък.
Щом влезете в света на хармонията, тогава ще разберете тези въпроси. Докато не влезете в този свят, вие ще разглеждате, например, мъжа като проява на ума, а жената като проява на сърцето. Обаче това обяснение още не е пълно. Мъжът и жената съставят две части на едно цяло. Двете части заедно съставят един човек с едно съзнание. Тук учителя казва, че няма как да разберем принципите, които са заложени в Кетер, Хохма и Бина, докато не достигнем до божествената си душа, т.е. до Тиферет, докато не достигнем до хармонията. В Волята Божия, лекция от Общия окултен клас от 28 ноември 1923 година, учителя обяснява: единственото същество в света без изменение, което аз знае като съвършенство, това е Бог. Оттам насетне, като започнеш от него надолу, у всички има нещо несъвършено. Значи, в света на проявленията има видоизменение. Като дойдем до обикновения, до човешкия свят, тия изменения ние наричаме гняв, омраза, злоба. Всички тези отрицателни проявления трябва да ги превърнем в положителни. Всички тези неща са препятствия, които Господ е турил, за да опита нашата любов. Той казва: тъй препятствие можеш да го преминеш. Бог ще те тури в положението на баща, мъж, жена. И като минеш тези изпитания, първото възнаграждение е, че ще те тури пред себе си, ще те направи ангел. Ще те тури крила, отдолу ще те тури подпис и ще те даде един свободен билет, колкото искаш да ходиш, където искаш да посещаваш и когато искаш да се върнеш. А като се върнеш от разходката, ще те попита: видя ли всичко? Видях. Искаш ли още разходка? Не. Господи, сега искам да ти служа. Пак в същата лекция продължава: тогава той ще те даде да управляваш едно слънце, за което ще отговаряш. Там ще те считат за Бог. И като направиш някоя погрешка, те ще се оплачат на Господа. Като направиш ред погрешки, Господ отново ще те върне като човек и пак ще минеш през тази процедура на трансмигриране, на странстване, после пак ще те прати в световете, след това и в друга някоя слънчева система и така нататък. Дълго време ще се разхождаш, докато се научиш как да му служиш. И тогава той, като те види, няма да ти се намръщи, но ще ти се поусмихне малко и ще ти каже: ей, ще се научиш да служиш. И като се заминеш от него, паметът ще ти остане, паметна ще ти остане само усмивката му. Бог няма намръщено лице, той всякога е усмихнат. Който го е видял, той никога няма да го забрави. И продължава: как виждаме ние тази усмивка на земята? Вие виждали ли сте усмивката на Бога? Виждали ли сте? Първата усмивка на Бога е, когато сърцето ви за първи път трепне. Първото трепване на сърцето ви, преди да сте любили, това е усмивката на Бога. Това е първата любов. Оттам насетне нищо не остава. Другите усмивки, това са фотографии на първата. Първата е много ясна. Тя е усмивката на Бога. Тази усмивка се извършва моментално. Тя е един момент. Някой казва: не мога да я видя. Други казват: изгубих я. Да, защото тя не може да трае дълго време на земята. Тъй седи факта. Психологически този факт вие го знаете. Тази усмивка може и да се повтори.
И тъй, изпълнение на волята Божия. Какво нещо беше волята Божия? Волята Божия е този акт, който в даден момент включва благото на всички същества. Това ви бях приготвила за днеска, а другата седмица ще се занимаем с картите Таро за сефирата Хохма. Благодаря ви за вниманието. Сега ще продължим с лекцията на Христос.